Привет, хора! Каня ви на един бърз или образно казано бърз обзор на събитието от миналата седмица с специалното участие на мен. Миналия петък реших, че няма да чакам до новия месец, новата година или новия бюджет, а в този ден ще започна да правя по-разнообразни неща, различни от стандартни работни задачи и битовизми. И мисля, че не съм само аз, затова реших да споделя какво съм открила през последните дни, може да е полезно и за някой друг. Така, слагам си едно удобно екипче, така по-лежерно и широчко и съм готова за подвизи. Гледах да свърша някакви задачи през почивните дни, главно се занимавах с сортиране на дрехи и вещи, които вече не използвам, но по някаква причина не мога да се разделя с тях. А сега, за да имам място за нови усещания, преживявания и емоции, трябва да се задействам и да освободя стари. Едно действие по разчистване. Номер едно, нова активност, без да си взема между 1-4 плика от Remix и да започна да подготвям дрехи и аксесуари за изпращане. Изпрах всичко избрано, изгладих и подготвих първите 2 пратки. Ако не сте пробвали, доста лесно изглежда за сега. Пликовете могат да се поръчат до адрес или да се вземат от стендърче до офисите за химическо чистене в моловете. Аз изпратих през Speedy. Дрехите се преглеждат през Remix, след това се дефинират цените и при одобрение от изпращача, т.е. мен, се публикуват. Моите ще се публикуват тази седмица, от не около 3 седмици всъщност целият процес до момента. Една постановка, която вече е и носител на Аскер 2026 за драматургия, Слон в стаята. Исках да изгледам няколко постановки преди края на сезона и успях да взема билети и съм много щастлива. Текстът е на Елена Телбис и сигурно звуча като супер групи, но всичко, което съм гледала и тя е замесена в него, ми е абсолютен фаворит. Постановката за мен беше много въздействаща, бих я гледала отново, после доста време си обсъждахме с Бестито. Накратко за какво стана въпрос, без да разкрива много. Терапевтична сесия, която отключва мисли, убеждения и равносметки, които не са никак лесни за приемане и изговаряне, и колко неща сме склонни да не видим или да пренебрегнем само защото се страхуваме от алтернативата или една от възможните алтернативи. Играе се на 25 юни, така че можете да вземете билети от каста на театъра или през Eventim. Аз дори се замислям да я гледам отново, така че успех в намирането на билети. Препоръчвам горещо. Ами това е от мен. Разкошна седмица, разкошен юни, разкошно лято и до нови срещи. Целувки!